Чудили ли сте се някога едно време как са се събуждали хората преди да бъдат измислени будилниците? Някои хора смятали, че те просто са се събуждали от само себе си, но в повечето случаи не ставало точно така. В началото на 1800 година е било времето, когато много голяма част от хората започнали да работят по фабрики. Необходимо било всички да стават рано за работа. Тогава обаче хората нямали аларми, с които да се будят в 6 сутринта, за да отидат на работа. Единственото решение било да се наемат хора, които да работят като живи аларми. В повечето случаи те седяли по цяла нощ будни, за да могат да събудят хората, за които работят. Те използвали бамбукови пръчки, с които в определения час започвали да чукат по прозореца на спалнята ви. Първият будилник бил измислен през 1787 година от Ливай Хъчинс, но проблемът бил, че можел да звъни само в 4 сутринта. А напълно функциониращият будилник бил измислен през 1847 година във Франция, но бил твърде скъп, за да си го позволи обикновената част от населението. И затова професията жива аларма съществува до някъде около 1960 година.